vibration. We'll be right back.
Boys, we're ready! Имаме даже и watch server. Само момент да си дръпна FMP тук при мен. И сме готови да започваме. България vs. Азербайджан. Според мен е, с нощи изпънахме фаворитите, ама... Вим. Опа, чуваме ли се? Първи път, втори път, трети път. Всеки момент. Всеки момент. Топката е кръгла. Да. Между другото имаме watch server вече. Що го дадоха. Налазвам. Което означава, че сме почнали малко по-рано. Няма търпение, момчета. Еми, аз съм файн с това. То реално те са започнали 5 минути преди това, щом сега пуснаха Watch сервера. Всъщност не, тъкмо са започнали, след 5 минути ще има Watch сервер, да. Защото гледам, че и Nexus са го пуснаха и него. Така че... Какво стана? Трудното мина, остана лесното, така ли? Поне на глед. Чакай да направим джакава. Да го сложим един меч. С шпага? Не видяхме по линк, но... Веднага чеквам тук ликоиперията, че... Искам да... да имаме готовност съответно. Ние сме бек групата, да. Азербайджан отчета. Аз честно ти кажа, мисля, че само това Мерлин знам. Ама не съм сигурен дали е същия. Доколкото разбрах, имат само някакъв пич, май точно това Мерлин. Или не съм сигурен, дето играл много Никс. Другото май като проучване. Поне на глед, няма от какво ни е страх. И аз така мисля. Тук в чата питат MC ще играе ли днес. MC-то играе мена квалификацията с Team Nigma Boys. Така че днес сме с една от резервите ни, Mastermind-а. Той играе миналата година в този състав. Познават се добре с Отжойката. Няма да има първа игра на линията. Доколкото разбрах и от Отжойката, разбират се повече от перфектно. Така че няма да имат никакви проблеми. Да, направиха доста игри заедно. Определено. Това малко колелото, не се забравя. Еми то, освен че... Нали, играха на миналото световно. Помна, че имаше... едни 20-ти дни, в които доста стабилно си скримваха момчета като отбор. Така че... Ами тук сега, той MC без да приема лично. Ами, между другото, нали помните, че на края на стрима аз обещах, че ще задавам ини въпроси. После в Дискорда ми зададох ги тия въпроси и какво, нали, какво се оказа. Енигмата, Mind Control си е искал. Въпреки това тежкият драфт срещу него, той си е пожелал енигмата. По-скоро отговора беше... Само ние с Фейлица нямахме право на глас в това драфт, това казала Джоята. Господата от Deep City казаха, това ще играете и ние това играем. Та енигмата била реквестната. Отделно и за Аганима питах. Там ситуацията е била малко, не казвай на никого. Пожмана като такова, абе то Аганим нещо, какво му стана нещо, се е бъгнал, не мога консюмна. Чакай ще пробвам пак. После го държа в бакпака. Да, Boys and Girls, ние имаме драфт вече. Team България, Radiant и Team Азербайджан са Dire. Започваме с нашите момчета, защото имаме First Pick и Ban Priority и директен бан на Никса. Явно това е абсолютно същия Мерлин, за който си говорихме с тебе. Директен First Ban Никса, няма какво да го чакат. Няма смисъл да му дават комфорт. Не. Стига. Вчера... Нали помниш, пуснахме малко така по-свободна игра, първата на македонците, нали, да се порадват малко, да не разваляме шоуто от самото начало. И втората вече направихме истинското шоу. Това беше много хубава игра. И се кой иска да ми казва, обаче това беше много красива игра. Е, имаше и някакви моменти, в които всички се посмяхме, обаче имаше и такива, в които просто бяха вау. Много хубави ситуации имаше. Който ни е гледал, препоръчвам да се гледа.
Да, Азербайджан First Ban за Текис и след това Лил Плеп директно атакува и то Котъл. То всъщност ние имаме First Pick. Айде да видим сега. Батрайдър, Тимбърсол, кой от двете? Или съвсем някакъв различен пик. Между другото, питах и що не е Батрайдър. Плеба казал, че е нърф и няма смисъл това Батрайдър. Та, First Pick Undying. След бана на Windrangerката. Да. Е фейлец тук, те е набил тежък реквест. То особено с този тем, дед мога се влиза вътре, си правиш къща, не знам. Аз начало много хейтвах това нещо и какъв то юзле шарт, какви си ти простоти. Докато вече не стане файт и не почнеш да го експлойтваш това нещо. И то съответно, а само по един може да влизат вътре, ако някой пробва да влезне и другия го изкарва. Да, няма място, то като смарт мобил такова, по един вътре. Не е като бусовете за бежанци. Сега има Азербайджан. Предстоим дабл пик. Те откриват със Spirit Breaker. Spirit Breaker вчера. Даже го играха македонците на четворка. Не бях особено впечатлен. Интересни времена живеем. Имам чувство, че на много драфта почна да стана някаква такава статистика. Аз мисъл, има мета герой, но някакси се приоритизира. Гледаш, тоя герой има много win rate, взимаш го такова, без много да му мислиш. Ами, виж сега то, тия дето им викаме мета герой, нали, голяма част от тях са universal героите, и преди няколко дни тия universal герои бяха посечени. Направо дойдоха лихварите с бухалките им начупиха капачките. Та, тия мета герои май не са много в мета. Та. Охо! Веноман се за Азербайджан, обаче Лил Плеп изобщо не си губи времето и директно е посочва тая медуза. Което означава, че сега тук почват банове. Darkseer, Anti-Mage, PL. Full Protection за него. Това верно си е класик каунтър на Undying-а. Само заради това го взеха реално. За лейнинг стейджа. А това дали няма да е направо офлейна за Азербайджан? Spirit Breaker плюс Venomancer. Съответно, може би и Веното тройка да се играе. Може и Spirit Breaker тройка да се играе. А по-скоро го виждам май Вено тройка и Spirit четворка. Защото това ако е Вено четворка ми е малко да я знам. Малко може би не ми е толкова импактфул. Да, айде го и антимейджа естествено. Не веднъж Лил Плеп е играл Медуза, знае какво не иска срещу него. А тук виж и Батрайдера, сега и Лината. Усещам някакъв таргет хейт към Божимана. То деда имаше как да му баннат всичките герои, то няма толкова бан. Те трябва и Тим България да си отпуснат малко от бановете, че да се случи. Ето и Тибито, да, тук почват вече направо керинцата. А то пил май не е толкова страшен в крайна сметка, така че може и да го оставим. Аз лично съм голям пил хейтър. Това реално Плеба много добре знае всичките матчъпи и ще си банне всичко, което би могло да бъде някакъв проблем, със сигурност. А добре, тук е сега един въпрос от мене. Mastermind какво ще играе? Защото него го знам като Beast Master Player. Мисля, че и Визаж цъка доста адекватно. Да, тия двата определено са едни от... Не може чак... То е трудно да намериш някой с толкова широк пул, колкото Mind Control е. Но да, има... Знаем, че на Бани или Шрак дори игра. Това май леко бъфнат. А за Лайкана? То е новия Лайкан, дето му прави Лайкан доста по-разчупен билд. Лайкан също би могъл да го пул-офне, да. Готов съм да гледам такива чизи пикове. Между другото, брутката сега не е банната. Вчера беше банната. То герой според мен е доста често почнем да го виждаме и него. Както и Лината. Обаче Лината тук нали, преди малко си замина. Брутмадрачето остана. Аз знам, че Mastermind е и Broodmother Player.
Само това ще кажа. Да. Да. Въпреки, че ако го питате, няма си признае, но... Да. Тя си, какво стана си? Охо, я тук... Какво правят ти, момчета? Ало? Азербайджан, please go to Discord on ESF, ASAP. Не, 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 след пик. Няма след пиковете сега. Някъде има драма ли? Ами да, тие в чата нещо. Азербайджан ги няма, правят си драфта, не са в Дискорда. Опа, Beastmaster-че за нашите момчета. И... Кво е това? И Skyrat Mage. Добре, това е за Оджоята. Предполагам, не то всъщност да, няма да го играе божима на мидъл. Азербайджан взеха си Snapfire срещу Undying-а и Juggernaut. Тук май ще правят нашата линия от вчера. Venom Jigger? И май от нашия текстбук, да. Mm-hmm. То Snap може би ще е мид. Възможно. А ти как са го допуснали това? Значи на нас ни се пише един час преди започването на играта. Пичове, да сте готови, искам да потвърдите Discord или TeamSpeak, някакви работи, искам и фул състав. За тия другите момчета няма, бе. Ние толкова ли сме, те аз знам, криминални, че на нас ни се предупреждават директно. Иначе той пиче в 11 часа пише добро утро, България. Окей. Да. Панголия Рабан в плеба, веднага Азербайджан отговарят с Темпор Асасин. Между другото, много ми се гледа на тиейка на Божимана, е така на мидъл. Искам една много тегава стъмпваща тиейка, така дизреспектва от тиейка. Унищожителна. Направо да ни им се влиза втората игра, да. 5 секунди, 4, 3, you get it. А ти им останаха 16 секунди само на Азербайджан. Имат бан, имат и пик. Ние имаме 2 минути, те нашите могат да отидат да си починат нещо. А, и другия въпрос, който нали, обещах, че отговоря на чата. Нали, имаше една пауза от наша страна. Да, тук в чата се базикахме, сигурно някой си е поръчал храна. Отговорът е да, Божимана си е бил поръчил храна. Да. Знаем си хората. Трите въпроса бяха зададени, бяха отговорени. Трябва да се яде определено. Върната прави борбата. Гладен Божиман Дота не играе, определено. На всякакъв ще бъде неговия герой е въпроса. Това наистина ми изглежда като Venom, като Snap Middle. Съответно Venom Jugger, Spirit Breaker плюс едно за господата от Азербайджан. Viper банват, оу, това може да е Timber Soul. Дали няма да е Timber Soul? Viper-а е неприятен срещу него. Mm-hmm. Не съм сигурен дали Timber е това, въпреки че... Що не? Аз се бях замислил за вчера как Джагера на плева на Луна каза Медузата. И дали това... Дали самия матчъп е такъв или по-скоро там вече си имаше разлика в класите? Ами ние с нощи даже гледахме и... И след каста гледахме отново каста. Имаше доста интересен вътрешен коментар от Джоета за ситуациите. Мирана? What? Това Мирана мид ли е? Ами... Защото така изглежда Мирана мидъл. Да. Аз Мирана не съм го виждал да цъка. Божимана ли? Божимана. О, цъка, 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 цъка. Даже и... Ако не се лъжа, на турнира на Mind Control 2 в 2-то с Ладжиота, като бяха тимъпнали срещу Фелица и Плеба, точно тогава даже игра и Мирана. И Storm Spirit за Last Pick за Азербайджан. Та сега ще разберем, бойс. Имаме в играта. Да, Лил Плеб, Медуза, Mastermind на Beastmaster, Божмана Мирана Мидъл, Ладжойката естествено Skyrat Mage и Фейлеца на Undying. Което между другото има брутално як скин. Ето мозъка му е така отгоре. А това е Venom Offlane, Venom тройка е това. Да. Защото нали го чекнах пича. Но ние си говорихме, че няма много как иначе да стане. Това е Venom тройка, съответно Snap и Jug. И четворка Spirit Breaker.
Не, Както ги му гледам искаш тя нещата... да пикне ми тоя тинкер. О, не, не, стига, стига с тия тинкери, че историята помни. Не знам, така както гледам нашия драфт, ми харесва доста повече. Ами то Сторм реално имаме с какво да го посочваме с Beastmaster. Е, Skyrata. Ти остави, той да, Skyrata и с Instant Silence. Това ми беше малко странно, аз затова не го... не го очаквах то Storm Spirit. При условие, че вече имаме пикнат Skyrat Mage, който е абсолютно тегава контричка, нали, с 6 секунден Silence човек, и който каста е само да го погледнеш и вече, нали, Silence. Ето тук е малко кой ще види кой първи, защото и Сторма пък ако му скочи няма да му даде никакъв шанс там. Да. И това го има. Ама от друга страна той ако скочи и нашите момчета ако са на позиция. Нали знаеш какво става Beastmaster като влезне и той с Roar? Да, то Roar ще е доста X-фактор. Доста неприятно. Да, яде ги сега. Good luck, have fun, естествено. Нашите момчета показват маниери отново. Смолка отново не е на почет в нашия отбор. Нещо, ние нали ще имаме мира на лути. Да. Яде ги сега. Ще пробват ли First Blood? Пробват ли Азербайджан да направят грешката като на Македония с нощи, да е доста божимана? Има някакво групиране, изчакват взема... Няколко се излъжи сам да иде за руната, може би ще го загази. А, съмнявам с това да се случи. До тук... След с нощи... Буквално всички трябва да респектват нашите момчета прекалено много. Аз пуснах да гледам малко и македонски стрим, какво казаха. Ми, те казаха, че имаме два TA уинъра. Сложиха и божимана към TA уинарите. Викам, окей. Видяли се бъдещето. Да, в чата имаше доста интересни коментари. Тия момчета играят за пари. Не знам какво правите. Казаха, че Сакс е бил на концерт на Цецо, затова не е национала. Беше доста фън. А с нощи гледахме Медуза се рапира. Тя нашето момче е Лил Плеп. Дали ще изкара Balls of Steel да изкара и той една рапирка? О, вау, това може другото first hit баш от страна на Spirit Breaker. 17% загрял, отново хитът, загрял, да. О, тук обаче имаме Venomous Gale, ама с това дикей, че... Аз съм файн, нека турмозът фейлица. Нека турмозът фейлица, плеба да е файн. Добре, това втори хит го хитва и втори хит, това е баш. Наред ли е? Да, горната линия. Beastmaster и Skyrat Mage от нашите момчета. Срещу Jiggery Snap. Тук мога да вкарат малко повече агресия, евентуално Азербайджан. Да, ето го и нърфа тук, където е. Джигър сега напределя много по-бюзнат малко, докато няма колче. То чакай да видим, дали на втори лево ще дигне колчето. Все пак не забравя, че това не е Лил Плеп Джигърнаут. Въпреки, че това наистина е една от най-имбавите магии в дотата. Просто е прекалено силен тоя хилинг вард. То всъщност на 25 лево даже... Иска два хита, за да го убиеш тоя вард. Ако не друго, нашите добре контролират и лейна. Виж къде, и крипът почти пред нашия тавър. Яде ми божимана на мидъл, о, това може да бъде First Blood? Fairy Fire? Не, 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 дойде му ботала. Това направо го спуква. Много агресивен. Не, не, това не го очаквах. Чак, той направо си го уби. Просто Fairy Fire и след това имаше и Bottle, Ярвин горе. Ние ли взимаме First Blood? Не, Джигърнаута взима First Blood. Доста close беше тук. Къмитнаха, нали, съответно и двата сапорта. Ладжовата преди играта ми каза, че не е спал цяла вечер. Вик да. Сакът умра на линията и ще се събуда. Е. Така че...
Най-с прецакване на инфото, което дадох. Аз казах, че не е спал цял вечер, се е готвил. Браво! Охо, джагърнат е горе. Само това Fire Snap Cookie успя да го спаси тук. И на трети левел имаме Healing Guard. Да, май правилно очаквах, че на топ лейн ще се случи тази цялата агресия. О, на мида! И хо-хо-хо! Закривай с регият. Give me kill. Добре, поважваме си резултата. 2 на 1, трета минута. Тук май... вчера имахме 3 фармера. Нали, в игрите ни. Сега само плеба маше фарми, защото божимана по-скоро ще ходи да ги хънтва. Интересно ми е... Мастермайнда, на какъв бил, че го играе този Beastmaster. Ей, набежава четвърта минута, Waterrunny. Явно ще си е на аурички, няма да има хилм. Ами, гледам, че не го си тук Arcane Bolt, гледам и Vanguard, че се показва след малко. Така че може би да не е на Хелмов Доминатор. Добре, едната е взима Божимана, другата някакво да направи Spirit Breaker, освен да я вземе. О, те даже делардняха ми да... Топ лейн отново. Оле, този джигърнат колко му е тежко сега обаче. Че проват Мастермайнда. Или по-скоро време е за каунтер атака. Хилинг Вард. Ето ги Брадвите и минус джигърнат. Wait a second boys, we are not done yet. Double kill за Mastermind, let's go! 4 на 1 и... Влиза от съблекалнята и ме казва направо. А, не бе. Той е точил брадвите вчера за това. Та между друго тия брадвички хапнаха малко нърв. Е, ле, какъв аро просто му кара. Пожима ми да... Ауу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 уooo Как очакваше да го убие наистина, ама той нямаше какво направи. И Фелица обаче прибира дабл кила. Да, тая може и да е бърза. Аз по принцип си бях направил един мой си предик, викам, а че две игри за около от час всяка. Викам, че е файн. Та, топ лейн, отново джигърната, този път е соло. Камитва с Блейд Фюри тук да си ходи, пускай Хилинг Гварда. Ладжоата обаче го кашира. Не дайвайте на Тауър. И с тия дайва вече сме ги гледали, не веднъж в националния отбор. Пък и от соло играчите ни. Та, тоя чарч не се спира. Спирит Брейкърът е последно. Тия брадви не ги предвидиха, доджват Fire Snap Cookie-то. Саймонсото Джоя и нашите момчета са файн горе. Какво се случва тук направо клон фиеста? Долу скачат на Венок, сума... Нашите дигнаха момента, ами само ще кажа 6-та минута ли идваме с 3K Network, ако има нещо през сервиза. Да, ето е 6-та минута. Руната е долу, Regeneration. Той божимана е 7-ми левел. Торн Спирита още няма 6-ти. Тия сепорти са готови за OG. Само аз ли като селект на Мираната ми е плешива така. Да, ами химиотерапия. Малко е бета играта още и затова така, но иначе на мен не. На мен даже ми е с Crimson айтема. Долу килчи може би. Няма може би, направо идва Фелица и го кешира и него. Те направо зад кулата, човек. Те тая кула сега пада. Освен ако не си набият някакъв фортификейшн. Всъщност не, трудно е да падне, ама ще остане на доста лоу. Искам да видя тайминга на Лил Плеб с мантата. Като вчерашния пичага беше 1-3 и на 15-та минута успя да изкара. Виж Фелеца, вече е пуснал котва и чакал издем руната. Оооо, Джота и той. Е, това искам да гледам. Фелец тук може и да умре. Той със сигурно ще бъде убит. Или опит за TP out. Не. Много са. Добре, а те щом са трима. На тая Wisdom руна, която не успяха да я вземат. Това означава, че Джигърната горе е соло. И нашите момчета могат да му организират една акция. Само че тази акция маше бъде на мидъл за Сторма. Само че те имат хубав вижен тук. Да, и сега Джогът ще го неутрализира този вижен моментално. BZM, гледам, че май гласи Рода Ватус. Да. Мастермайнда вече и с Вангард.
Това вече това Beastmaster успех да го направите нещо. Да, те си го остават сам да си чува. Между другото, броим ли Universal героите на двата отбора пак? Да видим кой е прав, кой е крив. Beastmaster е Universal, Мираната е Universal, Медузата не е Universal. Добре, имаме само два тук. Опа, момент. Снапфара, трябва да чеква руна, не му се получи. Божмана. Еми да, само видя тоя дабл демидж, ама трябваше да го динае, не. Може си позволи да го остави. Да, гледам, че Оджок се връща към топ лейна. И тук вече става трай лейн. И тоя джигърнаут май му си пише... Лоша поличба. Оу, мастермайнда дисконектва. Да видим дали е в Дискорда. Дискорда е силно нещо за момент. Да, да, храната е дошла най-вероятно. 8 на 2, ние добре, добре се справяме. И... Power down, оу-оу. Not good. Чак така ли, бе? Ще трябва да играм 4-5 ли, бе? Ам не мисля, че е особено голям проблем. И се от това, което виждам... Те момчетата... Лошото е, че май не можем да ни чекнем ранковете. Та игра между другото от към Вижена, не знам вече колко ларда да ларднахме, те нямат едно око на мапа. Ние буквално преди малко, нали, дойде фейлеца на мидъл, де лардна. След това си сложиха лард от другата страна, дойде ладжота и го де лардна. Те момчета е, просто... Успявам да видя някакви ранкове. О, да? Spirit Breaker е 681. Един джигърнаута, той е наранкнат. Снапа. Снапа е Ancient. What? Storm е 700 ранг. И Merlin е Divine тройка. Определено не е тоя Merlin, за който сме си мислили, но... Опа, Knowledge и той ни райдва с 17 човеченца. Здравейте, момчета. Ярвин, ти дали се направят интересни да кажат нямате право на повече паузи? Оп, не, ето го, тази мастермайн да се връща. Включила е акумулатора, бе. Да, върти колелото. Добре, we're ready. А, Discord issues, какво пак ли не сте в Discord? Те не съм сигурен, че се забавляват прекалено много. Да, със сигурност духа е на високо ниво. Те са много назад, само човек. Само да не предобрят. Те са много назад. Аз съм обърнал на нетворда. Виж какво става. Beast е с 4200, Бужман е 4200, Плеба е 3700, Jigger е 3400, Storm е 3200, Веното е с 2600. Леле. Тук като се равниш само оффлейнерите и то ти прилушава. Та, оу, мидлейн, BZM. Имаш и на целия наро. А, малко не стига деймиджа. Има мана, има божманче. Не де. И сега ще дръпне крипа. Ревин, доста интересно. Лил плеб. От джигърнот има омни слава, сега чардж от плеба. Няма стоунгейс, трябва да има да помага. Ето го и фейлеца, веднага идва и забива този томб. Да ще пробва да влезне в телепорта най-вероятно. Джигърнота би трябвало да успее. Оу, да, джигър успя. Обаче Spirit Breaker, не знам какви опити правиш. Ама няма да се получат. Мастермайнда трябва да го търси обаче. Да, закъсня. И тук виж колко дип лард имат нашите човек, гледай. Фейлеца къде е набил лард, между тир 2 и тир 1 на хайграунда го. Предиква, че там ще фарми предиква. Bottom lane обаче, божимана джойнва партито и прибират отново това Venomancer. 10 на 2, 5k lead преди 10-та минута. Яде ни сега, тоя Storm. Ох, приятели, wrong neighborhood, само това ще ти кажа. Той дойде да си лардне, сега ще фарми нашите горали. Да. Charge към фейлец. Чето, оу, мисните куки. Не, тук просто лействаме тайм, някакво остане. Куриерът на лоджойката. Ще се обърне ли да го убие? Не, няма да чейс. Ако не са сигурни, нашите ще бият. Нашите играят на няколко фронта. И отново идват да лардват. О, лоджойката обаче успя да пусне Ancient Seal-а.
Аро, цели божимана, ма няма да има достатъчно деймидж, да, искат ладжота и ще го получат. Някак да го спасят. Много, много се разпокъсаха. Хейлец, божимана ще го динай, не? Или? Тук вече му се примоли, плиз, не, не хитвай. Да, руната. Това беше шилд руна, или поне все още, нали като сме бета и ми стои, тя божимана си е прибра. Е така, Аро, да чекнем. Ууу, той почти го оцели даже, е така блайнд Аро. И тоя сторм трябва да е вече, това трябва да му е точно така. Power Threads. Продължава да си фарми Witchblade. След това Кая. Я да видим Lil Pleb. Вече 11-та минута. Я ще му готова. Power Threads също. Продължаваме да фарим тая мантичка. Подготвили са му и едни стакчета в триъгълника. Който не вече не е триъгълник. Но... Ми да, и аз това също. Хайде да му викаме. Ние сме свикнали Triangle да му говорим, а то... Грам не е Triangle вече, като има само два кампа. Гледам, че Mastermind-а и той тук се е погрижил за себе си да се поглежди с едни Ancient стакове. От другата страна. И в крайна сметка това ще бъде Хилмов Доминатор. Ти погледни какъв фарм има на 11-та минута, това е несериозно, бе, човек. Да, малко откачил. Боже, 12-та минута, това е просто унищожение. 7k лид. И нещо си хареса ли Джигърнаута горе, който има само кръвнокопията. Няде и нето го, Moonlight Shadows от страна на Божимана. Не, тръгва да го търсят. Ладжойката трябва направо да влезе с Ancient Seal-а, ще стане интересно. Ама отказаха се. Нова руна за нашата Миранка. Гледам, че Venomancer-а... Да, тук сме по аурите, Guardian Greaves, едно друго. Ама далеч сме още, доста. Да, имаме Smoke, Storm-а и Snap-а. Не знам на какво се надява да се случи. То долу няма абсолютно никой. Плеба вече е позафармил малко. Той, оле, Плеба на 12-та вади манта само. Ауч! Ауч! Ни вчера... Ами не, той пиче добър тайминг вкара тук 15-та минута, нали? Медуза е медуза. Май това е медуза, 12-та минута манта и Power Threads. Наплебал му се доигра. О, директен рол, Рендър Тауър. Веднага Мистик Флейл стана на ладжовата и секюрваме керито на Азербайджан. То тук като гледам, май тир двойка секюрваме. Да, на 13-та минута. Няма какво да ги чакаме. Плеба как се запътил, май ще дефендваме долу. Еми, що да си оставяме шата. Лошото е, че Плеба все още няма Stone Gaze. Може би ако имаха Stone Gaze, тук какво лайп мога да им направят. Нали, някакси една идея по-сейфти бих се чувствал, ако има този Stone Gaze. Но на 12 лева предполагам, че го дигне. Или пък може да си дигне още веднъж на Max Mana Shield-а. Добре. Тук влизат за Плеба. Опа, манта и не ми правите нищо. Цел става да дойдат и останалите от Team България. Storm още няма 9-ти лео, Божимана е 11-ти. Аро, оооо, право слепоочието. Минус Spirit Breaker. Mortimer Kiss-ове. На другата страна, момчета, на другата страна. Тук е Ладжойка, дали не трябваше да набие Silence-а на Snap-а. Това е така или иначе, Storm-а няма много мана. Не мога да го кенсил на този телепорт, абсурд. Кукито кулдаун, то тук е момента, в който нашите се обръщат. Beastmaster е тук, ето го Tomba от Фейлеца, обръща се Snap-а, добър опит, приятелю. Но Mastermind-а внимаваше тук и с един Warstone под Кентавъра. Просто попречи Лил Шредера да унищожи този Tomb. И аз така като гледам, това ма ще бъде още една тир двойка. Мил, ау, Божимана си догони Storm-а. Нямат прошка нашите момчета. Мале, то стане 14-та минута, 14 кали, така да вземат кулата. Да не си показал замъка, в който ще играят и да им е харесал, не знам. Това просто... Не знам, май по-добре да бяха форфейтнали момчета и днеска, че... И той, виж, той даже Божимана ги бие и без Атоса. Мисля, малко като дойде Атоса, като изкара и Глейпнира.
То може и да не му стигне играта до там. Ели ни сега Сторма прави опит, тук влизат за мастермайнда. Как влизате на най-дебелия герой? Арол дожимана. Та Куки много далече от истината. Мега кил за нашето момче. We are not done yet, boys. Пелеци той идва, ето го и Роро от мастермайнд. Сторма. Не, има мана. Лоджойката не успя да си пусне Ancient Seal, а? Та, последна тир двойка. Тото няма да хитнем 20 минути на таймер за Рошан обаче. Плеп, как е играта? Забавно ли е? Виждам, че 0-0-3 с ниски агент. Отново тук гледам, че дайват за Лоджойата. Чарджей отново няма да бъде кенселнат. Или... Оу. Тук имаше Human Shield от страна на Фелеца и на BZM. Не разрешава да прибират киловете. Снапа. Добре, топ от успя да унищожи Томба, обаче на каква цена? Минус Снап, минус Веномансър. It's a disaster, boys. Ето, сега вече идва Илио Плеб, точно за хайграунда. Интересно колко хиро даймич има Плеба. Сега ще разберем след края на играта. Аз го виждам, че той ще е близо и наистина. 16 минута, 16 кали. Ауч. Джигърнаута, Батъл Фюрито, рецепта му трябва само. Но така както гледам, има голяма вероятност да не се стигне до това Батъл Фюри. Фортификейшън, добре. Лил Плеб. Направо 16. Ти виж как им влиза до човек. Пичо с снапфайра, не може си оцели едно куки. Джигърнаута от спиритбрейкъра, снапа се обръща, Морти Маркисове. Не, кенселва ги и направо се обръща и тръгва към фонтана. Мистик Флеер от Лоджойата, минус Мерлин, минус трима за Азербайджан. Boys and Girls, it's a GG, 17-та минута. 17-та минута, Азербайджан тап аутват. Ауч. Ауч. Ей, да не бяха тап аут, нали, след 2-3 минути. Та боли. Играта да ги тап аут, не. Та боли много. Значи Стоян Колев така не си е бил климатик. Определено. Да. Уф. Ужас. Абсолютен ужас. Да. Искаха тук в чата да разберем. Кой? Нали по-скоро Плеба колко хиро деймич има? Плеба има 7989 хиро деймич. Цяло това ще кажа. Което реално е втори по демидж в отбора. Мъж другото, да? Е по-на хитфол. И е втори по билдинг демидж. Да, колко това е. Ми Фелеца е с 6237 хиро демидж. Та... Май време да видим за втората игра. Оле, той Плеба направо бил 15 лева на 16-та минута. Не, това беше, да. В смисъл, очаквах да биеме, ама... Не, чак така... На 3 фрага. Просто... Това беше... Нямаше го майнкотрол да си пикна Енигма. Да. Аз значи правилно казах вчера, че нашите просто искаха да направят поне дебюта доста по-интересен. Ми няма вече нужда да им го спестяваме. Нека знаят, нека ги е страх. Буквално. Да си мислят. Така, то след Азербайджан, какво правим? Писал следващия ни матч. Той ще е утре. Да. Но... А. Единия полуфиналист. Чакаме днес какво е. Да, утре. Утре или от 5 или от 8:30. Защото гледам, като... че сърбите са единия. Да. Като ще видим къде ще ни сложат. Ние сме другия. Ако следват същата логика, би следвало да ни сложат в това. Да, уния бракет? А, срещу сърбите. И ми найс? Срещу сърбите ще е интересно обаче. Боранията, микса. Да, там ще е... Лоджойката каза, че май само то, дето име Кери, не си играл Керито, нали. Май не бил Кери плеер, ама сега ще е да играе Кери, нещо такова спомена той. Така че...
От 8.30, плиз. Е, си имал трудно, си са... Зависи от самата организация. Единия семифинал е от 17.30, другият е от 20.30. И после вече той финал е, мисля, че кога обявен ли е? Да, на 23-ти е финала. Той е просто за си единки е без таван. Да, реално няма да има някакво особено значение, да. Въпреки че ако го ако стигнем до там и го спечелим, може да се повъзгласим за европейски. Еми, то нормално. Аз честно ти кажа, аз съм confident, че май няма да дропнем игра. Със така ги виждам нещата. Е така както е състава, ако можем да го запазим на всичките матчове, и аз мисля, че не би трябвало да дропнем игра. Те момчета, че са слаби, са слаби. Някакво да, нали, си кривим душиците. Нали, тук щом чак, смятай какво няма, не да взема чак Ancient-и. Нали, тук в чата някой се базика, това са нови акаунти, това са смърфове. Май, нашите смърфове са по-добри. Нали, ама... Еми, гледай то, разликата. Те имаха и двама играчи, които са там топ 600-700 в ледера, но това пак е огромна разлика. Единият беше 681, колко тематично между другото. А пък другия беше 730, нещо такова. Нали, пак е в този диапазон. Другите обаче е то Divine, Ancient. И другия беше Unranked. Така че... Добито се е разписал, си имаме серверче. Да, това и аз чакам. Те малко бавно пишат. Аз, нали, подсети го пича и така и така, да оправим матча, нали, с сервера, да не се чакаме. Но да, всеки момент трябва да пуснат лот сервера, бойс, и да. След 5 минути трябва да бъде добре, значи аз го пускам да зарежда. Да, пускаме го да зарежда. И плюс-минус 5 минути, колкото е дилея на Dota TV-то, че е найс. 17 минути. Това дали няма да е рекорда за този турнир? Абе, като нищо може да имало някоя друга така игра, но да. Е, да, имаше един форфейт. И то точно от Азербайджан. Аз нощи гледах малко в чата, тук са писали, нали, на админите. Някой пак ги беше писал изцяло ли форфейтват или само за сега. Ами... Бяха казали, че само тази срещу македонците. Ама, сега да ги бият за 12. Ето за 12 минути, чакайте 12. Е, тук вече прекалявате малко. Обаче пък не видяхме Рошан. Сърбите вчера са били направили бързо. Да, и аз така чух, че нещо на 9 са ги били. 35 на 9 или нещо такова. Ние пък ги бихме на 6. Така че... Ма то всъщност той, аз мога да чекна какво са направили сърбите. Реално. Не. Ние сме рекордьорите. Срещу Босна и Херцеговина са играли сърбите. 19 минути. Е да видим нещо до другите. Не, ти отиш. Така като ги гледам групите, нашата група със сигурност е била най-трудната, защото има два добри отбора. Еми... има нещо през сервиза. То гледам, че сега паралелно май играят и Турция, и Джорджия. Турците, а не, всъщност... Не са лош състав. Всъщност не играят май. Ами ние, нали, си изместихме часа от... Да, ние изместихме матча, те са после, да. Те са после. Те са от 5. Но тъмън ще имаме инф. Кой какво разцъква. О, сигурен съм, че нашите момчета няма да пропуснат да гледат тези невероятни отбори. То също днеска е 21-ви. Той плеба после има матч. Ако не се лъжа. Да, до вечер има матч. Да, до вечер има матч. Еми, мисля, че трябва да търсят стендин за Ancient Tribe, защото плеба трябва да гледа тук момчета как се представят.
И какво е яко, обаче отварям Ликвиперията, българския флаг, едно друго. Да, а днеска от 4 часа нигмичките, MC-то играе срещу OG. И късния матч от 10 часа Alliance срещу Ancient Tribe. Плеба, тук трябва да ги унищожи. Трябва да ги смаже. Защото... Те също се кубият, стават 3-3 плеба. Да? Ако бият, стават 3-3. На тая лайнска цяло са доста зле. Те са едно 4 и перформансът им е малко ужасен. То гледам, че 3-ма от Alliance играят за шведите, нали, на този турнир. Ама, честно ти кажа, confident съм. Смисъл, това са тир 2 играчи, които плеба си играе срещу тях. Е, ще разберем до вечера реално. Плеба, какво ще направи срещу състава на шведите? Реално, да. Малко такова предсрочно. Пък, нали, знаеш, после ще има ревенч, като се срещнем. Ако Ancient Tribe паднат, после ще има ревенч на националите. Ще има пребити. Да. Ревенч. Ние имаме игра. Ние имаме игра, бойс. Отново ние сме Radiant, Азербайджан са Dire и пак ние имаме First Pick Ban Priority и съответно отново първо Никс си заминава. Да, да, просто няма да мога остат. Не, забрави, Deleted. Да, Undying това път, ао, добре се таргетваме. Тук сме по Speed Draft-а, направо и Kotl и Teki заминават. First Pick за България, ще я кажа Ancient Tribe, като видя плева да пиква и... Явно някой си подсъква и Kotl щом втори игра подред. Между другото, нашите момчета май гледат стрима и... Поне вчера така разбрах, че са на почивката там между игрите, са влезли да видят какво става. И тук май са ни чули, че се разправяме, че държим рекорда 17 минути. И сега с тая пугна, да знаеш, тук нищо да дойде един сторм за Божимана и мога да пробва да го бия този рекорд, направо да го затвърдим. Чакай, как са форфейт шведите? Всичко наред ли? Батрайдър за Азербайджан, чакаме още един пик от тяхна страна. Това конфърмнато ли е, че е... че са от шведите? Да, гледам, че финала нещо са го... Ама не, то... Те просто не са го играли, защото се класират и двата отбора. Не бе, то финала е релевант, то е само за сидинг, затова. Демек, не ни си играе това финал, взимайте го. Това е. Та, нашите момчета страх ли ги от Батрайдър? Съответно, ще търсим ли някакъв сейф? Я някакъв Shadow Demon, може би Legion Commander, Падон. Ти кажа, че плеба нещо не го било страх от това Батрайдър. Еми да, поред него е нърфнат. Честно казвам, вчера на тъжа там имаше едни плейове. Мхм, а той... Ще ги вземе по двама на корото. Тази ситуацията, ето горе Божимана ги въртя, ето ги уби двамата. Това беше мега шоуто и на македонския стрим, те там подивяха и нашите момчета не пропуснаха да влезнат да напишат, сега да не пишете Божимана, че е македонец. Ние гледахме после реплея, абе пиче имаше ласо, първия път нямаше рейндж, втория път направо се сблъска, се разминаха с Божимана. И че не му пусна ласото, не знам що. И така, Lion Second пик от Team Азербайджан. Това герой мислех, че само как го играе. Компетитив. Бе, ще го върнем пак. И Beastmaster. Това да знаеш, тук влизат с пуштрата нашите момчета. Не ли ще има някой фурионче? Ми за фурионче не знам, ама... Тая пугна, дали няма да е за Божимана? Охо, верно, какъв е тоя Speed Drafting? Spirit Breaker out, TB out, Lina и Ember Spirits out.
Ясна има играта. Аз мисля, че това може да я пугне за Божимана. Морфлинга за плеба също. Ти момчета банват най-най-най-най топ героите на Тим България. А те нашите момчета просто след тая първата игра съм сигурен, че даже не им се играе. Да, те ще проба да ги има... превършат доста бързичко. Със сигурност в такова настроение, дето може да има плебване. Не, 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 не. Тук... Тук даже го виждам още по-унизително от първата. Да видим, да. Сега първите два пика ми изглеждат доста, доста обещаващи за пуш стратегия. Като все пак да видим. Защото много си мисля, че това няма да е фейлец пугна. Сега си мисля, че може да е Божимана пугна мидъл. А то герой, особено на мидлейн, просто размазва с бласта. Мастермайнда вече е ясен с Бийстмастера какво ще направи. Имаше показно миналата игра. Уу, Марс? Окей. Окей. Любим мой герой. Ма с какво ще го тимъпнем тоя Марс? Защото... Тук за тоя Марс искам да има някакъв тимфайт, нещо да се случва. Ама... Вече имаме Батрайдер, имаме Лайон. Ами снап, ама... Тоя снап къде? Опа, ето го Фюриона, бе! Ето го Фюриона! Да, Boys and Girls официално вече конфърмнато инфо и играем, за да бием рекорда от 17 минути. Да видим дали ще успеем. Тук нашите момчета играят срещу себе си. О, и Enchantress! Е, това вече е фейлеца с този Enchantress. А всъщност може ли да е Ладжоят, обаче аз залагам на фейлеца. Да, още един герой с Unity търсим. Nature of Prophet е за плеба, това е ясно. Enchantress е за фейлеца, нещо за Ладжоят. Не знам как му е чена. Не знам как му е чена. И сега ти припомням пак квалификацията. Имаше линия, Mastermind the Beast, имаше... О, не, Mastermind да игра чен тогава, май. Mastermind the чен. Да. Тройка, да. Добре, ако не е чен, какво ще е? Те, Void Spirit вадат азербайджани иначе. О, верно, че лайкън, че има, е. Ама... Bloodseeker банват Team България. То може и да завъртат пугната четворка и съответно Божимана нещо не мидъл да играе. Аз дори не мога си представя как мога да финишнем играта по-бързо от предната. Дори да сме само с пуш герой, но да видим. Това беше доста спидран миналата определено. Турбо мога да беше включен. Сисъл, аз на турбо не знам дали е възможно 16-та минута такъв нетур да вадиш, ама окей. Да, Панголиар бават Азербайджан. Те са кулис, какво се случва обаче май? На време така побегат турнирите. Да, не знаят, не знаят фелеца и плеба. Интересен и взимаш 5 героя за пуш по-бързо там до следващия раунд. А какъв ще е този герой сега? Аз съм надъхан за лайкън, ама къде ще го сложим този лайкън? Евентуално лайкън мидъл може да изиграе Божимана и пугната да отиде примерно четворка за Ладжоят. Така ги виждам аз нещата, ако това е лайкън. И съответно, я си ги представи, Бистмастера с Доминатор. И за Джекиро си мислех, ама по-скоро не. Биста с Доминатор, Лайкана с Доминатор и това е Мънки Кинг. Окей. Я да видим кой какво ще си избере, всъщност имам още един пик от Азербайджан. Чакаме кери за тях, освен ако не решат да пратят Void Spirit-а на керито. То доста често и това се случва, нали, случваше се преди 733D. Пет секунди имаха и Primal Beast. Леле, това е герой, който не съм виждал от 100 години, честно. Да, Божимана е Monkey King-а. Да.
BGM Monkey King, Ferrets на Enchantress, Lil Pleb Nature's Prophet, Mastermind Beastmaster и LaJoy Pugna. Съответно да, това е Carry Void Spirit, Mars Offlane, четворка Batrider, съответно Лайана е петичката и имаме Primal Beast, Middle. Мисля, че това беше пича, който го цъка. Даже веднага отитабвам да чекна ликвипедията. Според мен няма да апдейтват. Да, да, той е, той е. Не, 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 аз им гледам кой какво играе. Сисъл, да, от позишена. Ми, бойс, аз пак да кажа, че имаме доста по-адекватен драфт. В смисъл, доста по-бързичък драфт. Нашите момчета, нали, грижат се за вас, понеже повечето сте на работа, имате обедна почивка и да не я изпускате, да имате време сега и да хапнете преди да се върнете на работа. Ще постараят и тази игра да е по-бърза. Да видим, защото понякога тия драфтове, с които са на тайминга на мега пуш страта, някой път излизат по-соленички отколкото трябва. Да, от тежки драми някой. Някой път се случва, а ние май не мога да я затворим тая игра. Въпреки, че тук не мисля, че стане така. Това момче на бата нещо беше абюзвало, не знам дали видя. 237... Е, толкова пише здравейте, момчета, как сте? И плева, виж го. Такова, този бата беше предикнал 237 уинси на рол. Тук е някой цъкал май с ботовете. Лево държи Блайдстоунче. Удачи. Щом се разписаха... Е ти, нали ги видях какво си пишат? Моралното дъно е ударено. Е, те са тук просто да си доизиграят играта, не че той ми е ясно какво ги очаква, ама... Е, поне мога да си направят скриншот, че си играли срещу Божимана. Та, отново се насочваме към тази долна руна. Как звучи към тази долна руна? Пак се събират горе-долу еднакво, както правилната игра. Сега поне имаме и с какво да разкрием. Тук виж какво става. Плеба нещо рисува чак... някой ще хънтва куриери ли? Силно казва на BZM-а да ходи за чикини. Та направо му изрисува мини-мапа. А Божимана стои тук и чака. Опа, я да видим, стънва плеба. О, и плеба тук ще даде първ сблъд, май. Да. Първ сблъд прибират на плеба. Вече е полудял. Даже съм изненадан, че нашите момчета не са го типнали още. А ние още имаме 15 секунди, докато почнат руните, докато спаунат. А ето го, бе! Предричам тежка игра за плеба с този профет. Те имат кофти герои, смисъл лесно мога да посочват. Но да видим. Това е Марса, лево на Годс Рибюк. О, той тук и Лоджойката ма умира. Те май ще разменят линиите. Тук ще пратят... Не, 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 не. Фелиц трябва да се върне на ботъм лейн, май. Да, точно. Да, започваме 0-2. Определено, колко пъти му го е казал за тия руни и той пак отива там плеба. Нищо, не особено добро начало. Време е да редимнем. Един сега това Primal Beast срещу Мънкинга, колко ще му е приятно. Аз си мисля, че той просто прегръща кулата и ще стои и ще гледа как Божимана си фарми. Защото е той ела. И виж какво става, Божимана опъва голямата тръстика и директно почва да го шляпа зад въртлето. Долу някакъв трипъл лейн се зафърнали обаче за един сезон момента. Може би искат да пробва да убият още веднъж. Да, най-вероятно са искали още един кил да вземат, но не им се получи. А той си мисля, че Ладжолата ще му блокне кампа, а Ладжолата просто отива и го боди блоква. Добре, мастермайнда динайва нашия рейндж. Пак няма да му е много фън на този Void Spirit.
То всъщност този път за Void Spirit-а, тук няма Silence и няма... И имаме само един стън на, съответно на, на Beastmaster, който чак на 6 левел и Boundless Strike на, на Божимана. От джоката горе пак стрелова. Използва се и стиковете, да. Доста го натегат го. Аз затова ти казах, че тия пуш стратове малко са импостърски на моменти. Ама конфиденса. Плеп. Плеп. Куриера го подмина. Май някой не е спал наистина. Не е само джоята. Ако не е друго, поне Божимана си държи мидъла доста. Да, даже виж, вече е с 6 дина. 8-6 е той. Правим убийство 4-0. Нали, не е много приятно да играеш меле срещу Мънки Кинга, ама... И добре, сега отива и прибира и двете лота руни. Ами това ще му е предимство, да, че ще има тоя бута за разлика от Божимана, че няма да... А той на Божимана май не му трябва, аз ви се погледни какво случва. Това нито HP, нито нищо. И просто Джинго Мастерито му е приоритет сега и сега го почва. Едни бързи 2-3 хита и правим убийство ГГ. Почти half HP му сваля. О, Ярин, Трампъл. BZM, ето сега Джинго Мастерито, ела да се хитваме. И до тук. Влиза, харасва го и после Божимана си връща HP-то. Търпение, чакам да видим коя от нашите линии ще открие резултата. Аз просто поглеждам как Плеба има 20 CS, Марс 6. Еми, за тия пари толкова. Той Марса даже... Оу, Годс ребюка, само една точка. Ферец тук обаче малко неприятно се наби и отреагира добре Марса. Успя с Пиера да го върне назад. Не успя да го локне на Тауъра, но... Само това дори беше достатъчно. От джоата доста добре ги спами с този Nether Blast горе. Void Spirit-а на малко. Void Spirit тук... Оу, тия стикове. Не да видим мидлейн. Батъл тейтва на мидлейн. Е, точно това гледам. А долу успяха да убият, да. Долната линия разписа вече. Дехме първи ски. Оу, Boundless Strike на Божимана не успя да нацели. И сега минус BZM на мидъл. Е, това му трябваше, той вече поводя. Поверя, че даже си мисля и магиите. Край, тук бяха. Та Марса тук очаквах на левел 3 да има две точки Годсер е бил, къде му е по-лесно да взима крипове. Един Firefly от бата. Искат фейлеца. Оу, то спиер обаче. Не, без Nature Attendance няма как да стане монка. А те нашите, вижте, те са приполовили тавара. Топ лейн ги държат на... Направо на по 200 HP, не им дава да мърдат. Не, тая нека взимат килове. Знаем, че от няколко пача насам киловете са малко ирелевант в дотата вече. Въпреки, че килове equals повече experience, повече gold. А все пак та. Back to top lane. Оу, бласта на цели, мастермайнда с тия аксове. Просто не беше готов Void Spirit-а да отреагира. Та Лайна и то остана на 70 HP. Има Magic Wand-ове, обаче толкова много не го очакваше това, че мид лейн ротейтът за BGM отново. Този път и фейлица е тука. Идва даже и Лил Плеп. Опа, Prime убийство трябва да си ходи, да. Батрайдера, успя да вземе Killing Spree-а. Фейлица му го прибра и той. Та, 4 на 6. Явно това е било стратегията, оставаме ги да билнат някакви стрийкове и после ги взимаме, че нали по-удобно да не се занимаваме и така с някакви къси стотинки да дрънчат, все едно сме Scrooge McDuck. Направо големия кеш и това е. Да, мастермайнда вече е готов с Arcane Bolts. От джойката, дали той няма да запали един Arcane Bolts и направо да ги убият от спам? Много вероятно. Идем, че Фелиц... Оуу, тук две баунтита прибира нашето момче. Като сега ще ларднем. Правим убийство се насочва към топ лейн. Тук е хубав стън, мастермайнда, хекс на тремната обаче мисва.
Няма значение, има числено превъзходство. Ладжолата прави опит за TP-out, ще бъде успешен. Четири човека от Team Азербайджан са горе. Това означава, че Марса долу е сам. Е, има Quilling Blade, така че на Lil Pleb справата няма да е кой знае колко полезен случая. BZM на 6-та мета обаче прибира си Double Damage руната и натяга този тауър. Естествено, Ферреца с Rotation и с Wild Wing Ripper-че. На 7-ма минута прибираме тауър. Добре, I like it. И чакаме да ви сега ладжолата. Тук искат да пазят Wisdom руната. О, да, Батрайдера ще пробва да я вземе, дали ще успее обаче, би трябвало. Да, взея. За малко. Нищо, нека взимат. Ние вече пак дръпнахме 2K лид напред. Както гледам май... Следващия избор на нашите момчета май ще бъде топ тауъра, топ тир единицата. Въпреки че Mastermind този път май ще скипне Vanguard-а, да. Гледам, че го скипне и направо на Хемал Доминатор. Оу, Фелеца на мидо. Тук изнаглям много. Беше си самичък, да. Толкова време стоя на мидъл, виж. Три героя чак ротейтнаха за него. Марс сега нещо се е поразфармил. И първо си изкара Блинк Дагерче. Те нещо почват някакво групиране. Да, искат да почват да чистят обжективите. Оу, Рор за Батрайдера директен. Да не си помислиш, че... Ще харесваш нашето момче BZM, няма такъв вариант. Просто не му дадоха шанс. Да. Както и предрекохме преди малко, тиринцата топ е следващия избор като обжектив за Team България. Те тук се изсипаха всички без фейлеца. Той иска 6-ти левел май. Да. А това Primal Beast с хейст. Ако бачи си тръгва. О, да, директно. Директно го посочва. Да, топ тауъра на 70 HP. Ладжолата естествено с един Nether Blast прибира. Е така, out of nowhere, без да се надяваш. И между другото, 8 минута 4K лид. Не знам дали биха били рекорда си. Реално колко минути им остава? 6-7 минути им ами, остава. Да. 9. Миналата е колнах 10. На 17-та. Да. Та. Три кули преди 10-та минут сме свалили. Вау, Даксес от Биста. О, той тук имаме Wild Hulk и го виждаме. Няма какво да стане с Лиончето. Просто няма как да го спасат. Войд пирите и той няма как да му помогне, защото ако се обърне, автоматично става той таргет. Не, още един хит, ето го и него. BZM обаче на мидо, отново умира. Един. Заплева мисля, че няма някаква сериозна опасност тук, даже се качи на хайграунда. О, идва сега и Батрайдера. Ласо за Лил Плеб. От джолата няма никога, но обаче... О, този спиър! Тук Плеба не знам как го измисли това с Спраута. Импетус, о, мис! Не, няма мана в джойката. Това е голям проблем. Нямаше мана и съответно Team България тук бяха поизбити малко. Да, загубиха цели трима. Реално и Mastermind-а не беше тук. Имаше телепорт между другото. И можеше. Между другото искам да погледнеш таларите. Нашите талари са едно са от титани, никой не ги е пипал. Сега смолк от Team Азербайджан. Може ли Божимана пак ще загане? Да, нещо са си го нарочили. Той е почти готов с Eco Saber си, още 900 голд му трябва само за Огаракса. Обаче явно се усеща. Да. И преди е играл, ма. Играл и преди. Още малко си помисля, че му плащат за това нещо. А фейлеца с импетус на левел 4, яде ми сега. Правим убийста. Ще го пробва ли соло? Някакъв задочен бой с него. Да, той ще го пробва соло. Ако не се беше намесил Батрайдера, Лил Плеб.
Не, ултът не беше достатъчен, за да свалят прайма убийства. Лицо, тази игра е интересно, такова, постоянно стои на мид сам. Виж как ги върти. Виж как ги върти и прави спейс и виж мастермайна през това време горе какво прави. Савичката цък, цък. Извадила джунглата и това е. Това Марс, колко му стана до Blink Dagger? О, доста. Това е само с 1500 голд. На мидлейн, пива тук за фейлеца отново. Обаче нашите момчета стоят зад него. Отново бейта. Божмана почита, скача от клон на клон. И виж го тегавия фейлеца с енчантреса. Опа, успя да пусне енчант на Лайана. Може ли да го гони? Тук май надушиха Ларда. Да, тук го надушиха Батрайдера, го видя. Мидъл. Оооо, тоя Bound Strike от Божимана ще успее да спаси ладжилата. Да, веднага Life Drain. Уууу, това беше добре. На ръба много. Много на ръба. Lion Out много е с Enchant. Къде са ми културистите да почнат да шляпат? Батрайдера и Instant тук е влезен с Firefly. Божимана обаче го предвиди това. И успя да отскочи от дървото. Иначе 4 секунда не стън, ако успее да го свалят. Boundless Strike. Оу, Last of the Bizian. Да, но тук идва и Лил Плеп, който вече е с рода Ватос. Успяват поне да убият Ладжоята. И тук арена. Не особено красива арена. Божмана вътре. Лукон Команд. Прайма убийство влиза. И сега трябва да излезе, защото иначе... Ако остане да се бие в Лукон Команда, лошо му се пише. Плева трябва да почне и той да ги ретпиква малко. Void Spirit обаче решава да се връща от този файт. Ето го отново и Фереца, който започва да раздава импето си и за теб, приятелю, и за теб, за всички има. Елате повече. Лайана. Направо колко рамбо мог. Фереца просто директно е така, вижда таргет и имам чуш, че както е сложил на AutoCast импето си и просто го е цъкнал right клика. Так. И код стане. Да. Това ще му кажат? Нищо. Мастермайнда трябва да си изкара обаче Helm of the Overlord. Искам да ги видя как Азербайджан ще дилват с Ancient Creep-а. Void Spirit-а още няма Echo Saber. Обаче гледам, че ще запазят Regen Runa. Ладжойката обаче отиде 11-не. Естествено това ще му струва живота. Май няма да е само неговия. Фейлец. Да, и на фейлюгата май. И неговия. Не, той е файн. Трагия, да. Въпреки, че само Божимана е там зад него. 9-15 полза на Азербайджан. Да, ама гол да е за нас. Просто тази игра много така ходят по мапа да убиват заедно, но не и да фармят. Марса вече е с Дагер. Малко тимфайта им съксва, само това мога да ти кажа. Те влиза бие арената и от кой да фаулапа? Няма фаулап, да. Ще щеше да е най-с, ако имаха примерно Феникс, примерно Снапче, нещо такова. Понеже няма. Нали, оу, добре, Блинк арена. Спир, който канеква. Мастермайнд. О, хубав форс став тука. И веднага се обръщат. Прайм убийства от Ладжоята с Лайф Дрейна. Успя да регенне Мастермайнда. Мисля, че мога да тръгне влакчето от тука. Ами, чесват Марса, който вече е с кулдаун на Блинка. Реши да остане тук. Маш иска да я дефендва тая кула. Не знам как дефендва срещу Профет, Бист, Пугна. Това ще е малко... Не дефендърс. Определено. И вече имаме и Владимир Соферинг на Мастермайнда. Фелец, виж, той ги чесва. Тук чакаме телепорт от плева. Малко грешна локация в Форстав. Не. Справата далече от истината. Много далече от истината. Горе има Шилдруна, само някой трябва да отиде да я чекне.
Отново ние имаме Wisdom Rune, която тъй така ще си остане май. Плеба е с Gleipnir. Уууу, е сега се почва фана. Да, имат още 3 секунди нашите да ги изнесат. Да си бият рекорда. Но това няма да се случи. Е, поне се забавляваха малко. Батрайдера също е Блиндагер. Един, горе мастермайндъл нагледа на мидъл обаче. Започва файта. Лайана, спраутнат, Boundless страйкнат. Още един хит от Лил Плеп и го няма. Марс е тук пробва с спир да качи BZM горе на хайграунда, не се получи. Дабл кил за Лил Плеп. А Primal Beast, какво кътва лейва? Приятели, от тази игра не работи по този начин сега. Плеп, след секунда телепорт. Опа, да, Божимана и той е тука. Gleipnir първо. Осъзнава, че няма как да си... О, what? Не, фалшива тревога. Нямаше да би блеско да избяга от тук. Не, това щеше да е незаконно. Тук вече прокуратурата трябваше да вземе отношение. Та... Мидъл тавъра, фелеца, ще поостане малко към мидъл. Гледам, че има и Warpan Riderче. Докато останалите ще натиснат тир двойка ботъм. А те може и да ги... Оу, тук има Ancient стакове. Я да видим, те са смолкнали. Батрайдера, пали Файерфлая, Марса. Оу, добре. Ладжиота ще танкне този спиър. Ай, тук не мога да се бият, обаче те искат божмана на всяка цена. Ма няма да успее да го достигнат. Всъщност Батрайдера влиза с блинка Ласо, което свършва. Обръща се нашите момчета и започва Фана Бойс Арена. Божимана, спирнат. Мот ли го спасат? Ето го баунли страйка. Искаше да пусне Wukong команд, не успя. Плеба, само срещу трима. Къде ми е отбора? Мастермайнда портва на тавара. Идва с Roar. О, Roar за Void Spirit-а. И тук нашите момчета просто ги изсипват. Плеп, добър форстав. Много добър форстав тук. То всъщност беше пайк от Enchantress-а. Перфектно, трипл кил за Плеба. Просто... Пайка, който пусна Фелец тук. А, той е Плеба. Той не спира. Не спира. Ултра кил. Няма да има рампейдж. What? What? Пауза? Ready. Тая пауза изобщо не е с пишъс. Държа да отбележа. Наскоро от руснаците какво видях, бе? Беше нещо много епично. GPK-а нещо направи. Напиха пауза и какво беше причината, бе? Не знам, беше нещо, ако го измисляш. Ще кажа, но беше нещо такова... Не го бях виждал. Ето GPK си е топор от принцип. Иначе Божимана направил бъкъба. Уууу, тук се е изнервил. Щом да прави бъкъба, се е изнервил много. Не, щом да си направи бъкъба, стига. The Void Spirit-а. Това е билда с Дезолатора. По принцип гледам, че последно време... аз съм фен на този билд, не ме разбирай погрешно. Последно време го играят манта и след това продължа да му билдват други айтеми. Нали, съответно да има и допълнителен додж и едно друго. Нали, мидлейн. Кое е под светлината на прожекторите, тоя път от джойката. И той е доста нагъл, между другото. Та остана само една тир двойка мидъл, която е на 1000 HP. За 20 минута 18 на 18, 12k лид обаче за Team България. И тук спамват Double Damage, който... Май ще отиде за Primal Beast, да. Право отива и го прибира. Един, какво чакат нашите? Може би чакат бъкъбъто на... На мънките. Той го има вече. Той го има. Гледам с колко водят. Направо може да се съберат и... И направо да ги изрива. Мастермайн да почна Рош. Еми, миналата простиха му на Рошана. Чакаме пайп от мастермайнда. Така се еншен крип, че много добре. Е, да, аз точно това исках да видя как ще дилват с него. Тук обаче местото е еншен гранит голем, който също не е лош, дава HP аурата на останалите крипове.
мисля, че един черен дракон ще е доста по... Уу, тоя телепорт тук от Лил Плеп, доста агресивен, а те имат ларата на щеночета тук. Виждат, че правим убийство в армии, чакаме само да свърши Трампа, и след това е време за спраута. Не, също се насочват към Лайана. Имаме ли детекшен за тоя Лайан? Божмана, Boundless Strike към Мерлин. Та обаче Спиер назад. Wicked Seek за Лил Плеп. Мастерман да иска Торментор. Или по-скоро руната за 21 минута, ама да, нека вземем и Торменторче. Изи. И Шарда отива за Ладжойката. Уу, това с Ларда. Да, с Недър Ларда. Да, явно Плеба е подивява, щом направо раздра мини мапа. Иска да я приключва тая игра. Да. Няма повече тир двойки, така че следващия пуш от страна на Team България ще бъде за High Ground Boys. И не мисля, че Азербайджан са готови за това нещо. Prime убийства, все още бих казал далече от бъкъбата си. Void Spirit-а има Дезолатор, току-що. 22-а минута успя да го събере целия. А Плеба даже има и Орхид Малевалентс. Божмана отново си е събрал Екосейбър. О, всъщност не е само Орхид Малевалентс, направо Bloodthorn. Да, направо Bloodthorn Плеба. Горе това Void Spirit, я да видим, да. Ето затова хората си взимат манта на този герой. Те май тук тръгват и всичко свършва. Да. Приятно е положение. Еми сега тук ще има един Fortification най-вероятно. Да, ето го. Да, май нашите бият Fortification, нямат намерение да се връщат. Да, първата тир тройка. Вече е свалена. О, колко добре хитва този Nature's Prophet, я погледни какво прави сградите. Просто ги разрушават, те са едно са кирпичени такива, са едно са селски хамбар, така падат. Гаси на мида, бойс. Тук дали някой? Не, няма кой да дойде да кътне тоя лейв. Така че, let's go! Просто класата тук си каза тежката дума. И въпреки, че нашите се позабавляваха до такава степен, чак бих го нарекал по-скоро може би лигня. След тая първата игра. Единствения, който не правеше простоти, бих казал, че това беше Mastermind, да? As usual, да. Да, Сисо, той е мега сериозния на макс, това е. И билда, и плейстайла, и всичко. Е, винаги трябва да има един такъв, който да прави баланса, нали ти е ясно? Моралният компас. Да, точно, точно. Плеба, уу, добре, добре. Тоя път успя да си пусне дисимилейта Void Spirit-а. Един, те така влизат за Лил Плеб, Remnant цели също. Орхид Малевалентс. За Батрайдера, Boundless Strike от BZM. Оо, ето го бъкъбът. Ела сега. Лукон Команд. Прайма убийства, колко лошо се наби тук. Godlike за Лил Плеб. И тук даже няма да ги чакат тия тира четворки. Байбак от Лайана. Има байбак и Прайма убийства, ама не. Те нашите взеха един сайт и направо свалят вече кулите близнаци на мидъл. BZM пред фонтана. Ау. Boundless Strike, Double Kill. Това вече е последния Fortification. Roar към Prime убийства. Оу, фейлеца. Тук е просто Rainbow. Няма какво да стане. Triple Kill за BZM. Ще му дадат ли Rampage? Good game, good luck, boys. Азербайджан тап-аутва този път на 25-та минута. Божмана направо куитва. GG, boys! GG! И с нощи 2-0 срещу македонците. Тя 2-0 срещу Азербайджан. То реално македонците бяха по-сериозният противник. Аз така, имам така вътрешна информация, че за утре е същия състав ще е на линия, независимо от стартинг тайма. Май няма да правим такива да се налага да сменяме часа. Поне не и заради нас.
Добре. Така че всичко изглежда много добре, само трябва да видим кой ни е опонента и от колко часа играем реално. Ами то вариантите са два, или 17.00 или 23.30, така като гледам, да. 20.30, не 20.30. Да, 20.30, чакай че ако е, нали... Но ми... горе-долу ще се разбере всичко днес, оглеждате се за някакъв пост в социалните мрежи. Със сигурност. Или ще е 5 или в 8.30. Оградете си го на часовника. То вие като постнете пост, аз им го нашервам, така че няма проблеми. Да. И в Дискорда, и по страници, насам натам. Правим ги нещата. Направо много доминантно. Еми, то сега, освен да пожелаем успех на Плеба до вечера и на Майнда, нали, съответно, защото и той след малко има матч срещу OG и хубаво е нашите момчета като бият, тък му са още по-надъхани за този турнир. Така че, наистина успех, момчета. Ние гледам, че пак сме топа. 200 и няколко човеченца. Може да рейднем някоя човеченца, да радваме. Ами, стрели! Преди малко този екип с майнинг цъкаше, ама май поспря, защото беше вече гледам от 5 часа и играеше. Ами гледам, че все още му върви стрима, така че... Върви ли? Да, гледам, че има 30 човеченца. Значи, ако искаш направо го атакувай. Сега ще го зарадваме хубаво. Единият от кастерите има лег дей днеска и трябва да ходи. Not me, аз имам футбол дей. Ами, бойс, това от нас за сега. Утре или 17 часа, или 20 и 30 сме на линия. Мачкаме, взимаме тия семифинали. Даже се надявам да вземем и финалчето. Съответно след това и европейски. Изи. Това беше от нас. И се видим утре. See you later, boys. Later.